И така, влизаме на политическата сцена. Доцент Татяна Буруджиева, Кольо Колев и Георги Киряков са тук при мен. Здравейте, добре дошли, радвам се да ви видим. Здравейте. В началото на седмицата, да видим как ще тръгне, надявам се спокойно. Но кой знае, намираме се в същинската предизборна кампания. Как ви изглежда тя, ще ми кажете след малко. Искам да започнем обаче с протестите и да ви попитам доколко тези протести наистина има резон част от властта да ги етикира като политически от една страна и от друга страна, доколко те могат да застрашат управлението в момента, мнозинството. Доцент Буруджиева като дама. Смятам, че не са коректни етикети. Ще ви кажа защо. Още, ако си спомнят и вашите зрители, още от дебата и гласуването на референдума за Белене, годината 2023 беше ясна, че ще се случват едни неща. Т.е. ангажиментите, които са поети от нашата държава, като още при присъединяването ни към Европейския съюз, са ясни. Сега, това, което обаче е проблем за мен, е, че при толкова ясни ангажименти и ясно време за тяхното изпълнение, не се направи нищо, за да се представи алтернатива на цял един регион. Сега оставам на страна, разбира се, че Германия си отваря мините и така нататък. Тук, разбира се, винаги можеш да има аргументи, искаме още удължаване и така нататък. Но ако държавата е решила, трябва да има ясен начин как тези хора си изкарват прехраната, каква нова икономика, какво ще се развива в този регион, за да не западне. Защото просто да се предложат на хората едни пари, да ви кажа, това е тежко несериозно, да не кажа, че е тежко обидно, защото никой не иска да вземе просто пари, за да не работи. Хората искат да могат да работят и да си изхранват семейства. И това е големия казус. Доколко тези протести могат обаче да застрашат мнозинството и давам думата на вашите колеги? Винаги казвам, че едни протести, проблема не е дали хората протестират. В крайна сметка това е демокрацията, всеки си защитава интереса. И гражданите също имат право чрез протести да си го защитят. Проблема е как ще се справи властта с това. Аз смятам, че няма логика да падне правителството от тези протести, но виждаме доста нелогични действия от страна на политиците често, така че може и да се самовзриват. Господа? Вижте, това е втория, третия акъл, който идва на българина, когато вече е минало всичкото време да ти дойде на време акъла. Ясно е, че ще има промени, ясно е, че трябва да влезеш в диалог с тези хора, да направиш така, че ти дадеш перспективи. В крайна сметка, това е смисъла на целият този справедлив преход, така наречените териториални планове. Вместо това, нали, се изчаква едва ли не последния момент и казвате, ами нямаме време, сега трябва веднага да ги внесем, защото тук ще загубим едни пари. Безумие. Още повече, нали, съчетано с реплики от типа на терористи, нали, под политически мекерета и всякакви такива неща. Терористите бяха за... беше да, за да, е хубаво. Гледайте си работата, вашата професия са затихващи функции. Ми вижте, живота на всеки е са затихващи функции, само че никой не бърза. Нали, да затихне, всеки гледа да го удължи. Така че тук виждаме просто, нека го наречем, директно политическа некадърност, невъзможност да влезеш в комуникация с обществото, с заинтересованите страни, така че да не си създаваш излишен конфликт. Дали това ще се отрази? Да, без съмнение, всеки такъв тип протест се отразява на политическата разстановка на силите. Всъщност това е обща политическа некадърност, не само на настоящото правителство, на много правителство преди това. Защо? Защото самия регион е един от най-замърсените в България заради замърсяващото производство, заради нежеланието и на държавата, и на съответните фирми, които оперират на тези места, да го приведат към някакви европейски норми. Говорим за частното производство, не говорим за държавните фирми. Ако трябва да сме честни, от преди години и други управляващи работиха от гледна точка на прехода към зелената енергия, но и тогава не беше ясно какъв е план и какво ще се случи с тези региони, с тези хора. Заради същите тези хора, заради същите хора, които искаха да си задържат работа, независимо, че системно са тровени от същите тези предприятия, в които същите тези хора работят. Гълъбово редовно има протести заради мръсния въздух. Но това не се решава като проблем, защото собствениците на някакви там предприятия за производство на електричество през ТЕЦ
не желаят да инвестират пари, така че този въздух да бъде пречистен. И хората там са едни от най-болните в България, но въпреки това искат да си задържат тази работа. Искат и техните семейства да останат в тази среда, токсична среда, да работят и да и се изкарват прехраната им. И това е, освен малоумие на управляващите, малоумие на хората. С извинение за тежкия израз. Доколко това може израз. Да се бори властта в момента, тази политическа сблока? Малко вероятно. Малко вероятно, защото има други фактори, които я държат заедно. Аз продължавам да не знам наистина скритите фактори, които държат тази сблока заедно. Ако гледам политически, ако гледам политологично включително, аз не виждам причина това правителство да продължи да съществува, освен тази битка срещу служебните кабинети и срещу президента Радев. А доколко обаче това ще ги държи? До ротацията, след нея? Не е само тази битка, която ги държи, и затова те, изглеждайки тежко нестабилни, какво ще ги са държи? По-скоро да. Като глобки, с глобките на панелите, които са адски стабилни, виждаме вече десетилетия седат тези блокове, благодарение на сглобки, нали така? Така че какво ги държи ли? Държи ги това, че няма да има смисъл от политически партии, ако не могат да реализират политическа власт, извинете. За какво ще ходим на избори? За какво те отиват на избори, ако след това не могат да поемат управлението на страната? И понеже е в тежка криза партийната система, включително се получават политически кризи, т.е. трудности за формиране на кабинети и кабинети, които изглеждат не съвсем в така здравомислие. По начина, по който се формират. Но това не е български патент. Дай да видим колко държави имат такива кабинети. Там не ги нарича сглобки, но не ги нарича сглобки, защото има много ясен. Първо, начин на функциониране на партньорите вътре в този кабинет. Второ, абсолютно ясни политики и какво ще се случва. Не само, че не искат да се разберат, за да изглежда, че са просто някаква временна сглобка, нещо там са се штракнала магнита, ама магнита може се размагнетизира всеки момент и на такава сглобка искат да изглеждат, но не се хващат да кажат наистина какви сериозни политики ще правят заедно, защото тогава, когато и политики заедно правиш, няма как да твърдиш, че не си коалиционна. Аз се усмихвам, защото знам, че има едно подготвено споразумение, което, доколкото разбираме, е изпратено и до ГЕРБ от страна на Продължаваме промяната Демократична България. Но още нямаме яснота дали то е подписано и дали сглобката вече е избори ще подписват, каквото подписват и си разправят точно как работят. Това са неща, които се подписват преди избори. Не се подписват след избори или след определени избори, или след когато решат, че няма обществена опасност. Тук явно не е така. Това е така, само за да дадем думата на Колев, че започнахме да спорим. Това е така, когато политическите субекти признават и разбират своето място в политиката. Да. Сега ти не си спечели избори, обаче ти трябва да управляваш. И сега как да стане? Тогава нормално да стане всичко. Добре. Не може да стане. И в този смисъл се прави на нормална коалиция, даже от противници, които са били до вчера. Да, те се съгласуват определени показатели, какво ще правиме, за колко време ще го правим, дали ще го правим за цял мандат, за половин мандат, или в коя насока. Но в случая фактор, разбира се, основния фактор, тъй като наистина тази сглобка изглежда противоестествено. Първия се отказва да управлява, дава властта на втория, нали, който взима цялата власт. Нали, обаче ще ли да се менкат на 6 месеца? Вижте, така да истина противоестествено състояние. На 9. На 9, да. Добре, не. На 9, докато се роди бебето, може би, да. Да, добре. Но разбира се, тук основният фактор е външнополитически. До голяма степен предопределена турбуленцията, в която се намира света. Да. Нали? И създаването на новата, де-факто, новата желязна или там, каквато и да е завеса. Гореща завеса, която, за съжаление, все повече и повече, като рискуваме да се превръща в много гореща завеса, тъй като без съмнение напрежението нараства, опасението от глобална война въобще не се пренебрегва. Но това е основният фактор, който крепи сглобката. Крепи, казвате, тази сглобка, която
Всъщност политиците се нарекоха по този начин като сглобка. Не сме ние, пак го повтарям за пореден път, че често ни обвинява, че ние ги наричаме сглобка и колко грозно било. Местните избори. В предизборна кампания сме там, какво виждате. Ако искате да започнем от София и евентуално, ако остане време да споменем и някой друг град от страната, където ще видите наистина сблъсък на силни кандидати. В София ще видим ли и ще наблюдаваме ли това? Ако не съм заинтересован като лице, което наблюдава избори от много години, ще ме убият от скука с тази кампания. Което е по някакъв начин и нормално, защото не бива да има някакви остри противоречия, когато става въпрос за местно самоуправление и местна власт. Няма особена острота на кампанията, това искам да подчертая. Има добре познати методи, които използват почти всички кандидати, ходене по градинки, опит за влизане в разговор с господаватели, независимо от това, че не знаеш, нали, какви са и как ще реагират. Аз включително бях такъв обект на такъв тип атака, да. Нали, в градинка с децата и пристига кандидат и почва да обяснява как той ще да оправи тук района, как ще да направи градинки. Аз изумено гледам, мигам и си казвам, окей, добре, направете ги тези неща, но не ме притеснявайте в нали, малкото ми свободно време, което имам, както и де. Но наистина такъв тип кампания се очертава. Включително и още едно нещо наблюдавам по време на тази кампания, подценяването на политическите противници. Говориме тук сега в София специално, че се очертава някаква битка, включително и балотаж между ППДБ и ГЕРБ-СДС, а пък не се отчита възможността Ваня Григорова, кандидата на БСП, да успее да пробие този, да го наречем тук, бастион син София. И ако се случи по някакъв начин тя да отиде на балотаж, възможността тя да спечели изборите. Това не се калкулира от нейните политически противници, които са се хванали на някакво хоро странно, пак сглобка софийска, да се обясняват, разбира се, и пред собственици публики, и пред публиките на другите партии, как единия нямал нищо против своите родители, роднини и така нататък, пък другия, че телевизията не му била някакъв проблем особен и това, че отива директно от телевизията на кандидатския пост. Благодаря, господин Киряков. Доцент Борисов. За да продължа това, което казва колегата. Вижте, много често в опита, понеже виждам, че това е в момента със стратегиите, тъй като ние, освен така скучното протичане на кампаниите, може да очертаем вече и стратегиите. Стратегията на двамата кандидати на ГЕРБ и на Продължаваме промяната ДБ е да покажат, че са само те на терена. Единствено между тях ще се развива. И тук вече виждаме завъртян целият инструментариум. Деца казва, като свършат терените, ще завъртат и социолозите в тая игра. А истината е, че София винаги до сега, ако ще екстраполираме данни от избори, винаги до сега кандидата на левицата е успял да отиде на втори тур. Аз не мога да разбера какви данни гледаме, че говориме, че има някакви фаворити и някакви нефаворити. Истината е, че в София за първи път нямаме двама очертани кандидати, които са само те, битката е между тях и всичко останало е някакъв миманс. В момента имате поне 4, включително бих включила, които са подкрепени от 4 партии, но не са партийните електорати само, които ще влияят. Говориме за ППДБ, ГЕРБ, БСП и коалиция. Това прави интересна кампанията, аз да ви кажа. Възраждане. И имаме един Вили Лилков, който е в ядрото на всъщност на онзи десен вод, който винаги е изкарвал високи резултати в София, пък и той се явявал на избори и знаеме какво може да спечели. Така че, нека го кажа така, стратегията на десните, понеже са раздробени, имат 3 масивни кандидати, е да затворят всичко само в тях. Това е в момента чисто публичната стратегия. Стратегията на левицата е да се зарови в кварталите и да дигне максимално избиратели. Стратегията на Възраждане е да се възползва от максимално от тренда, все пак, който е възходящ на партията, а не е нисходящ. Т.е. София се очертава не просто неясна кой ще отиде точно на втори тур, не просто. Там е ясно вече, между първи и втори тур ще ни стане абсолютно ясно кой ще победи. Нали? Той има кандидат, който може да направи ветрило и други, които. Ясно, не просто се раздробяват, те толкова се мразят, че няма да излезат да се подкрепят.
И София може да се превърне поради това, поради факта, че всеки си гони неговата кампания, нямаме тежки сблъсъци, тъй като господин Хекимян направи това добро на ГЕРБ, да не атакуват всички ГЕРБ с един партиен кандидат. Нали, трябва и това да отчетем. София може да се окаже мястото, където единствено може националната политика да бъде, как да кажа, да дигне негатив срещу себе си. Добре, господин Колев. Последната минута е ваша. Добре. Това ще бъдат един много местни избори. Какво им предвид? Обикновено местните избори са много силно повлияни от централната власт. Кой е на власт? И не толкова заради възможността да се финансира, което, разбира се, го има, но основно заради това, че малко или много дори избирателите се ориентират за кой да гласуват, абе да бъде нашата власт местната добре с централната. Нали, в този смисъл да получиш някакъв бонус малко или много. В случая обаче не е ясно кой е централната власт. Дали... И до кога? И до кога? Дали кой? Дали, това Пеевски ли е? Борисов ли е? Кирил Петков ли е? Нали, колко време още, нали, ще бъде тази централна власт, централна власт. И затова местните избори малко или много стават наистина местни. Нали, това е едното. Другото нещо, което има... Интересна логика, между другото, на тебе. Не, това са... Ба, не така, да. Но наистина звучи логично. Нищо, че се смея просто... Другия въпрос е, до голяма степен тръгнахме с тези протести, напрежение, да. Всички тези неща. Без всяко съмнение, и с глобката, разбира се, без всяко съмнение, част от управляващите коалиция, особено Продължаваме промяната, загуби едно от пътата си. Значи, загуби промяната. Финал. Да, те останат, може да кажа, че те продължават, но промяната някак си се губи. А това е много важно, в крайна сметка, за имиджа, в това число и за местните избори, че ти не владееш промяната. Значи, хората... може да бъде човека на промяната. В този смисъл, изборите ще бъдат много интересни и много пъсти. Благодаря ви. Свърши ни времето. Този анализ за мен беше наистина много интересен и ще ви поканя отново в същия формат. Малко да наближи края на кампанията. През 10 минути. През 10 минути. Добре. Да не изяждаме времето на Коля. Благодаря ви. Успешна седмица. Успешна седмица и до скоро. Уважаеми зрители, една реклама и влизаме още по-надълбоко в дебрите на кампанията за местните избори. Цеца Алексова ще се включи в дискусия с кандидат общински съветници от Бургас, така че подозирам, че ще бъде интересно. Да видим дали ще има и конкретика в техните заявки за гражданите на Бургас.